Какво става хора отново в компилацията, в която ви показвам повторение на прагматик. Нека видим какво става тук за лоб 4.20. 20 на втора вратка. 8 вратки остават с множител по 24. Сине и множител. Това му ли пише? Това ще пише. Избит бонус вече. Почти двойно. Топ вратка. Червени. Сини сега. Лилави. И нищо. What? Едно и две записи в момента. Тук ако фърли може да стане страшно. Много добра вратка. 1,7 записи. И последната фърляме. И празно, за съжаление. Този клип също ще има един бонус, който е много специален. Играта е Base Game. Залога сами може да видите тук долу колко е. Фърля 5x, фаща и фърля 5 стотака. Топ запис. Топ запис. 18 кила. Благодаря ви, че гледахте. А вие може да се абонирате, да штракнете камбанката, да ви за кога сме на лайф и кога имаме нов клип. И до скоро и до нови срещи.